дни в седмицата. И сега искам да ви разкажа за една такава наша сънародничка, фотографът Елина Кешишева, която знаете през 90-те години беше топ модел по нашите географски ширини. След това се премести в Париж. Там продължава да живее. Тя снима едни от най-големите световни знаменитости, като Жюлет Бинош, Аня Тейлор Джой, кой ли не. И този кадър, който вече виждате, също е нейно дело, защото Рафа Надал, кралят на клея, се отказва от активна състезателна дейност и голямата спортна компания, която винаги го е спонсорирала през неговата кариера, още откакто мисля, че на 14-15 годишна възраст, му посвети серия от рекламни материали. Та този знаменит кадър в клея, в неговия естествен хабитат, той мисля, че даре колко 14 пъти ли стана шампион на Ролан Гарос? 22 пъти е носител на големия шлем. Мисля, 14 са в 14 мисля, че са на Ролан Гарос в Париж. Да, та този страхотен кадър е дел на Елина Кешишева. Тя се похвали в социалните мрежи и дори каза Касил написа дали съм горда. Предполагам, че съм горда. Браво. Елина заслужава изключително големи похвали. Тя определено е най-успелия наш фотограф. Тя работи, прави фотосесии за Vogue. Amy Winehouse е снимала. Интересното и любопитна подробност, че в един от романите си Фредерик Бекбеде я споменава поименно. И тогава дори беше така плъзнал някакъв слух, че може би те са така повече от близки. И тя направи уточнение, че имала един бухемски период в Париж, когато е излизала много по барове, по заведения. И тогава наистина тя се запознава, но просто се запознава. Една вечер била в компанията на Фредерик Бекбеде. Тя направи преди няколко години забележителна изложба в Квадрат 500. И също темата за женското насилие е много важна на нея. Участва в един друг проект и то беше съвсем скоро в една друга столична галерия, иначе живее в Париж. То силно е гадно да те ухажва Бекбеде, човек, който е написал книга, която се казва Любовта трая 3 години. Ема не, чакай, чел ли си я? Чел съм я, да. Но ако не си я чел, аз не бих... Аз нямам нищо против да ме ухажва Бекбеде. Ти много се оглеждаш нещо, Крис. Оглеждам се, да. Нямам против Мъск, нямам против Бекбеде. Аз говоря за флирт. Аз обичам флирта. Да, казвала си го и преди. Колеги, ние говорихме малко по-рано за Исландия, за опита, не опита вече, как въвеждат 4-дневна седмица, само че от другата страна на нашата мила планета, в една друга държава, се случва нещо коренно различно. Става дума за Южна Корея, където едни млади момичета са се оплакали по-скоро една от тях. Става дума за най-нашумялата в момента K-pop girl банда, казват се New Jeans. А момичетата са 5 на брой и са на възраст между 16 и 20 години. Една от тях, която се казва Хани, или това е по-скоро артистичният псевдоним, по време на лайвстрим в YouTube септември месец се изпуска и започва да обяснява как условията на работа, на които са подложени, са прекалено тежки, как работят извънредно дълги часове, как по-възрастните служители в звукозаписната компания се държат зле с тях, не им обръщат внимание. Оттам, разбира се, феновете скачат, правят петиция по посока на това да ги защитят и накрая Министерството на заетостта и труда излизат с становище, че всъщност артистите не са служители. Какво? Даре ти да знаеш, че всъщност не си... Аз не работя. Не работиш. Не се водя на работа. Не, той има работодател. Доходно хобби, примерно, обаче това е и толкова нямаш права като служител. Обяснението е, че ако нямаш фиксирано работно време, ако нямаш ръководител, който пряко да наблюдава твоята работа и ако нямаш фиксирана заплата, защото тяхното така възнаграждение се води не заплата, а хонорар. А хонорар. Да. Следователно, нямаш никакви права. Е, чакай, аз имам 800 човека всяка вечер, които наблюдават работата ми. Имаш, не, ти си на щат, имаш заплата, има си... Да, но такива са законите в България. Добре, така са закона тук, ама защо и там да не е изкуството, защо да не е професия. Това, че си изкар... Аз смятам, че всяко нещо, което слага хляб на масата ти, нали, метафорично там, нали, това би трябвало да бъде професия. От това нещо си изкарваш прехраната. Това означава, че и футбола не е професия. Да, те много неща тогава означават, че не са професия. Съгласна съм с теб, абсурдно е, но... То не, просто явно е много като става въпрос за такива за занимания. Аз се сещам, много често е имало случаи в чужбина, когато се прави репетиции, буквално преди да се завърши произведението, примерно, остава една страничка или половин страница остава, но в един момент един показва, че е време за почивка. Да, и се прави почивка. И тук? Прави се примерно 15 минути почивка или 20 минути почивка, колкото е това, след което се връщаме.
и досвирваме тази и оркестъра. Явно там законодателно не са утвърдени тези неща, просто някакви техни правила и закони. И доколкото разбрах, проблема за тези кей-поп изпълнители, че няма синдикати. Няма профсъюзи, които да защитават правата на младите изпълнители. Те не са ли малолетни повече? Те са много малки. Другия въпрос е, че може би това е първата работа в живота и те не са свикнали също така. То просто е много голям натиск да си южнокорейска знаменитост и ние сме щастливи, че не сме южнокорейска знаменитости. Защото знаете, че там феновете просто имат огромна власт над кариерите на тези звезди. Искам да направя следният паралел. Между две дами. Едната е американска звезда, Тейлор Суифт. Знаете, че когато тя стана гадже с Травис Келси, играчът по американски футбол, интересът към неговата кариера се увеличи и дори матчът на Супербол, който посети и Тейлор Суифт, беше най-гледаното събитие в Америка след кацането на Луната. Докато една от кей-поп дамите в Южна Корея, когато обяви, че има връзка, тотален бойкот на кариерата и феновете казаха, ама ти не си ни питала. Защо не ни пита дали... Тя им принадлежи на тя. Да, почнаха да не ходят на нейни концерти. Тя накрая се видя принудена да се раздели. А те, понеже имат такава, как се казва, парасоциална връзка, имат феновете с своите идоли. Това означава ти да си мислиш, че този човек знае за твоето съществуване, ти да си посветен 24 часа за него, макар той да не знае кой си ти. И те толкова са обсебени от музикалните си идоли, че дори вечер Криси, това ще ти е интересно, преди да заспят, си пускат стрим на парчето, е така на репит, да трупат гледания. Те си спинкат, спрели са звука, обаче да трупа... Но си вършат работата, да като верни гледания. Е, това се казва, Свен. Явно това е различно национално възприятие на популярната звезда. Както Жоро го обяснява, те възприемат тази звезда като тяхна собственост. Mm-hmm. Те трябва да дават разрешение на звездата за едно или друго. Лечебни заведения, които могат тези хора да посетят. Е, национално особеност е, Юли. Мисля, че там ще им помогнат. Има специалисти, които са учили дълго време за това. На много места и спорта и хората на изкуството не ги приемат като професионалисти. Имам преди, дори и тук се е случило, аз си спомням, като бяхме, още бях студент, и една възрастна жена на спирката, един мой колега, и помага нещо да си пренесе багаж, нали, абсолютно така непринуденост, помага. И тя казва, браво, моето момче, много ти благодаря, ти с какво се занимаваш, бабе? И той казва, студент съм. И тя, така ли, какво учи? Той казва, в надвис, актьорско майсторство. И тя седя, а след кратка пауза каза, еми нищо, моето момче, ще се оправиш. Да. И другото, което е, че нали, много хора в България също се е случило, много хора задават ти въпроса, какво работиш? Ти кажеш, актьор съм. Това е хубаво, ама какво работиш? И някак, добре, но поне законодателството защитава това нещо, че всъщност и спорта, и хората на изкуството имат своята професия. Аз мисля, че у нас вече това се е попроменило. Хората на изкуството биват възприемани като професионалисти. Като професионалисти, разбира се. И продължавам да смятам, че в далечния изток е по-различна призмата, през която гледат света. Сега ще ви разкажа една история, що остана в далечния изток, ще ви разкажа една история, която се развива в Китай. Знаете, че в Китай отношението към различните така в сексуално отношение хора в никакъв случай не е положително. Сега обаче има проби в Китай. Първата транссексуална жена, която се казва Лингер, е успяла да осъди психиатрична клиника, ще й плати клиниката 6600 лири, за това, че в тази клиника тя е била лекувана с електрошокове, за да се върне към биологичния си пол, и това е било направено против нейната воля. А не е ли устарял метод? Каква е историята? Не, в Китай не е устарял. Значи, 2001 година Китай решава, че различната сексуалност не е болест. До тук добре. Това е хубаво. Обаче казва, че е страдание. И след като е страдание, то трябва да се подлага на различни терапии, медикаменти, електрошокове. 2022 година Лингер казва на своето семейство, че е транссексуална. Семейството е в шок, в никакъв случай не приема това. Тя самата така губи психологическо равновесие и постъпва в психиатрична клиника. Там са дълбоко убедени, чрез електрошокове ще могат да я върнат правия път в кавички. Прекарва 97 дни в клиниката и е подложена на 7 сеанса с електрошокове. Нещо, което и причинява страхотно разклаща цялото и здравословно състояние. Получава сърдечни проблеми, но тя там е затворена, не може да се измъкне, въпреки че не желая да се подлага на тази терапия. Завежда това дело, сега на някой може да се стори 6600 лири, не чак толкова космическа сума, но това е символен знак и това се смята за така голяма победа на транссексуалните
моите хора в Китай, това, че отношението към тях би трябвало да се промени. Но те скоро ще почнат тогава. Да, и това се случва към днешна дата. Това се случва до току-що съдът е решил. От кой век? От 18 век, 19. Тогава сигурно се е въртяли и в, така, в бързо като центрофуга, да и дойде акъла на място. Да. Лоботомия направили ли се? Не, до там не се е стигнало. Така или иначе битката за защита на различията в много части по света си е много сериозна и направо сложна. Как може да има такива хора? Вижте на какво нормално място живеем, значи. В Китай е осъдила и в Китай е получила смисъл някакво обезщетение. Това наистина е изключително странно, защото знаем, че там все пак има комунизъм. Комунизъм с капиталистическо лице, но все пак е комунизъм и нещата там са малко по-различни, отколкото в останалата част. Така или иначе има вече пробив, дай Боже. Браво! Върви към по-добро. Въпреки че ти като е погледнеш човек, кой ще връща, аз виждам едно момиче на снимката. Нали, иначе... ще тръгне да го връща в... Факт е това, но факт като кажеш, че е такова и се замислиш. Защото аз също виждах момиче. Да. А било момче? Да, било момче. Тайланд има много такива. Стига сега с тия работа, мисля, че е време за нашия...